Днес в Бързо, лесно, вкусно. Росен ще ви покаже как да приготвите съвършена лятна крем-супа с пържи. Идва ред на течността. Ако имате по-лек зеленчуков бульон, можете да сложите от него, но наистина лек, с малко морковче, малко целинка, малко лук, без да има прекалено много аромати. Аз тук ще подходя по по-лесния и по-простия начин. Ще сложа вода, защото искам да изпъква вкуса на аспержите, левордата, шалота и също така да се усеща леко вкус на бялото вино, което сложих. А Стефани ще промени класическата рецепта за фалафел, за да внесе повече свежест и характер на това любимо арабско изкушение. За тези от вас, които не са опитвали и не знаят какво е фалафела, това е вид зеленчуково кюфте от нахут. Това, което е популярно за фалафела, е, че той е често срещан в така наречения стрит фуд, именно дюнерджийниците, което си е арабска кухня. Неговия произход се смята, че е от Египет. Характерно е фалафелите да се сервират в хляб, който е наречен табун. Това представлява арабска питка, гарниран с салата табуле, което всъщност е така популярната салата от магданоз и киноа. Бихте могли да ги изпържите, което е традиционният начин за приготвяне на фалафели, но аз съм сложила свежи билки, лапът, който е пресен, затова предпочитам да ги направя една идея по-здравословни и затова ще ги изпека във фурната. Започваме! Останете с нас! Здравейте, скъпи приятели! Беля тук 2-3 картофа, за да направя много вкусна, бърза и лесна крем-супа. От опит знам, че обичаме крем-супи ние българите, особено женската част. Било то в заведение, било то вкъщи, да си направим една крем-супа е може би едно от най-лесните и бързи неща. Плюс това става много вкусно, плюс това можем да оберем каквото имаме в хладилника. Разбира се, не от всяко нещо, не от всеки зеленчук става вкусна крем-супа, но от почти всеки да. Важно е да знаем технологията, да знаем кое с кое можем да комбинираме и да имаме половин час. Аз ще комбинирам няколко картофа с български аспержи. Сега им е сезона. Напоследък 2-3 пъти готвиме с аспержи. И защо не? Има ги навсякъде, намират се все по-лесно. Цената им в момента бих казал, че е доста нормална. В зависимост от това дали връзката е 250 грама или 500 грама, варират между 3-3,50 и разбира се има и места, където връзката се продава за 15 лева, което е прекалено много, но ето тази връзчица, която е 250 грама, съм я купил за 3,50. Идеална е, за да направим една тенджерка с вкусна супа, разбира се, когато сложим и малко картофче, малко лук, можем да сложим и броколи и какво ли още не. Смятам да подходя по по-лекия начин, да не е толкова тежка супата с много аромати, с кореноплодни, ами просто да имам картоф за сгъстяване и за така, бих казал, задължителния въглехидрат в такъв тип супи. Когато имате по-голямо количество аспержи, можете да вземете връхчетата и да ги приготвите на някакъв тип гарнитура, леко сотирани, леко задушени, към риба, бяло месо, пиле и така нататък. Но когато имате само една такава връзка, аз ви предлагам всичко да сложите в супата. Все пак е и доста достъпна тази, която аз съм взел. Всичко ще бъде пасирано. Най-долната част на стеблото съм я махнал и за това просто си отделям за презентация 4-5 еднакви връхчета. Всичко останало
ще сложа в супата. Режа на едро по същия начин и картофите. Картофите и аспержите са ми нарязани, като пропорция картофките са малко повече за свежест и за леко и за лек вкус на целина. Ще сложа вътре и 1-2 стръка селари. Общо взето селарито е универсален зеленчук, който можем да слагаме навсякъде, във всякакъв тип супи, задушени ястия, гарнитури, салати, на тънко нарязано, на купчета, придава наистина много приятен свеж вкус. Другото нещо, което смятам да сложа, е леворда. Моята е по-увяхнала, тъй като стои в хладилника от около седмица, но след като не е загнила, е идеална. Можем да я вложим точно тук. Взимам първо стеблата и ги нарязвам по същия начин, както аспержите, а пък зелената част ще я сложа по-нататъка. Лук. Можете да сложите една глава червен лук, можете да сложите една глава бял лук. Аз имам няколко глави шалот, които по същия начин не са първа младост, но пък този лук е много нежен и ще направи супата още по-вкусна. И тъй като нищо, че имам леворда, това е див чесън, за основа в началото смятам да сложа и още малко чесън. Затова ще си отделя 3-4 скилитки, които даже няма и да режа. Така наречения млечен чесън, който е достатъчно вкусен за похапване и така в сурово състояние. Когато всичко ми е нарязано и леко ми е загрят в съда, слагам вътре струйка олио, много малко, по простата причина да не ми загори маслото. Купче масло, 40-50 грама, идеално количество. Слагам го да се разтопи и първото нещо, което прибавям вътре, е шалота и чесъна. И за да направя тази супичка по-различна, по-изтънчена, да не е просто крем супа, смятам, когато запържа в маслото шалота и чесъна, ето по този начин, до златисто, става достатъчно вкусно. Вътре ще придам един страхотен аромат, когато угася всичко с хубаво бяло вино. Даже аз съм избрал пенливо такова, тип просеко, което много ще отива на шалота и на аспержите. 60-70 мл са достатъчни. Оставям да се изпари алкохола, да редуцира до голяма степен виното и да остане само неговия вкус. Когато по-голямото количество на виното се изпари, слагам вътре дръжките от левордата. Също така аспержите. Разбърквам, за да може в буквалния смисъл на думата да се задушат, защото имаме малко мазнина и малко течност и именно по този начин те се задушават. Нито се пържат, нито се варат. Можем да добавим и картофите, и селарито, за да направим едно съвместно задушаване на всичките зеленчуци. Ама че палитра имаме тук.
Ако не обичате аспаржи или няма къде да намерите, можете да сложите наред с картофите малко спанак, малко лапат, киселец. Въобще варианти най-различни. Броколи, неща, които харесвате и обичате. Слагам сол на вкус. Черен пипер дори няма да слагам, защото не искам цвета да се нарушава. Финално, при сервиране, за хората, които обичат, могат да си сложат прясно смлян такъв. Непрекъснато бъркайки, всичко се задушава, картофите стават леко прозрачни. Взимам останалата леворда и я наситнявам. Нея ще я сложа 7-8 минутки преди да е готова супата, преди да я пасирам, за да има по-изявен аромат. Сега идва ред на течността. Ако имате по-лек зеленчуков бульон, можете да сложите от него, но наистина лек, с малко морковче, малко целинка, малко лук, без да има прекалено много аромати. Аз тук ще подходя по по-лесния и по-простия начин, ще сложа вода, защото искам да изпъква вкуса на аспержите, левордата, шалота и също така да се усеща леко вкус на бялото вино, което сложих. Наливам течност. Горе-долу една част и половина сумарно зеленчуци, две части течност, за да имате перфектната гъстота. Слагам капака. В момента, в който заври, изчаквам да поври 10 минути, след което ще сложа левордата, ще варя още 10 минути и ще пасирам с още една-две добавки. Все още къкреща, супата се нуждае от две неща. Едното е задължително, малко готварска сметана. Можете да сложите още преди варенето, вместо сметана, една част прясно мляко и 2-3 части вода. Също би се получило много добре. Аз накрая при пасиране слагам сметанка и нещо много ароматно ще придаде плътност на супата и страхотен вкус и аромат. Това е малка бучка синьо сирене или неговите производни. 50 грама биха били достатъчни. Ако е много миризливо, може и по-малко. Пасирам до гладкост и моята супа е готова. Идеална стана на гъстота, нежна, кадифена, гладка, а синьото сирене придаде страхотен аромат. Остава само един штрих. Помните, че в началото си оставих ето такива връхчета от аспержи. Те са достатъчно финни, крехки и хрупкави, но все пак лично аз би ги запържил за не повече от 30 секунди в малко зехтин. Добре сгорещен тиган. Трябва им съвсем малко. Сол на вкус, можете да сложите капки лимон и са готови. Даже 25 секунди. Прехвърлям ги тук и сервирам. Вижте каква красота се получава. Свежи, зелени. Обаче, когато сложите дори две връхчета на тази супа, изглежда по съвсем различен начин. Бих завършил с малко смлян, прясно смлян черен пипер.
представих ви една много лека лятна супа, крем супа с аспержи, картоф и леворда. Още 2-3 фритурки, които са, разбира се, вариации. Останете с Стефани, това беше от мен. Чао! Казвам ви какво ще приготвя днес с вас. Това е нахут, който съм си сварила сама. Може би повечето от вас ще си помислят за, например, хумус, разядка. Не ще приготвим фалафели. Първата част от тази рецепта отнема доста часове подготовка. Нахута се вари на принципа горе-долу като нашия боб. От вечерта трябва да го накиснем в студена вода и на следващия ден да го сварим. Добавяме сода, за да може да уври по-лесно и съответно тогава го използваме. Ще приготвим една класическа рецепта. Основата и ще е такава и това, което ще добавя от себе си вътре в сместа е лапът. Почистваме на първо място лапата от дръжките, трудно ще се смелят. Обикновено може да срещнете рецепти, в които нахута се блендира суров, но в домашни условия доста трудно ще ги изпържите после или изпечете. Това, което е характерно за фалафела, е един много наситен вкус на ориенталски подправки, а именно кориандър, кимион, червен пипер, черен пипер, скилийски чесън задължително. За тези от вас, които не са опитвали и не знаят какво е фалафела, това е вид зеленчуково кюфте от нахут. Това, което е популярно за фалафела, е, че той е често срещан в така наречения стрит фуд, именно дюнерджийниците, което си е арабска кухня. Неговия произход се смята, че е от Египет. Виждате, че не се старая да са наситни парчета, защото все пак ще минем всичко през блендер. Ето тук съм си приготвила едни дръжки от зеленийки, които по крехката част ще използвам вътре. Добавям нахута. Прецеждам, разбира се, водичката не ми трябва. Това, което забравих да спомена, че ще използвам за консистентност накрая е бадемово брашно. В случай, че нямате бадемово брашно вкъщи, бихте могли да ползвате и бяло брашно. Все пак имайте предвид, че между обелката и нахута има голямо съдържание на вода. Затова бъдете внимателни да не стане сместа прекалено течна и да не можете да оформите кюфтенцата след това. Слагам 2 скилитки чесън, кориандър на прах. Можете да добавите и пресен, тъй като аз ще добавя все пак и лапата и други зеленийки. Черен пипер, с който не прекалявам. За да не се усеща прекалено много вкуса му, все пак приготвяме нещо, което е характерно за ориенталската кухня. Кимион, най-често срещаната подправка, и червен пипер. Добавим лукът, половин глава е достатъчно, не искам да се усеща толкова много, да станат лучени. Добавям и лапада и чак към самия край ще добавя бадемовото брашно. Характерно е фалафелите да се сервират в хляб, който е наречен табун. Това представлява арабска питка, гарниран с салата табуле, което всъщност е така популярната салата от магданоз и киноа. За малко да пропусна и това, което ще ми донесе още повече свежест, именно зелениите, магданоз, копър, тези дръжчици, които ми се струват малко по-дебели, не ги слагам. Започвам да блендирам, наблюдавам консистенцията в зависимост от това в каква форма е, дали ще е по-течна или по-гъста, ще преценя колко точно от бадемовото брашно да добавя. Проверявам консистенцията. Вижда ми се една идея по-течна. Съответно добавям малко повече бадемово брашно.
щипка сол на този етап. И отново блендирам. Дори и в този вид на хута с всичките билки и подправки, дори и така е много вкусно, като разядка. Уха е страхотно. Приготвила съм си галета, в която да овалвам тези фалафели. Пускам, за да ми е по-лесно да оформя топчета, защото все пак с места, колкото и бадемово брашно да сложим, остава една идея по-крехка. Ето, по този начин оформяме. Както вече казах, бихте могли да ги изпържите, което е традиционният начин за приготвяне на фалафели, но аз съм сложила свежи билки, лапът, който е пресен, затова предпочитам да ги направя една идея по-здравословни и затова ще ги изпека във фурната. Подреждам ги в тавичката, чакам буквално да добият златист цвят и изкарвам веднага. Той 80 градуса, мисля, че 10-12 минутки ще бъдат достатъчни, а през това време ще приготвим един сос тахини, което се прави от кисело мляко и тахан. Най-традиционният начин да се гарнират фалафели, тъй като по структура те са леко сухи, имаме нужда от някакъв вид по-кремообразно дипче. Аз намерих сосамов тахан, но според мен един тахан или паста от шанфестък би се вързало чудесно с тези фалафели. Ще добавя малко пресен чесън, по-скоро зелената част и за вкус и за малко цвят в този дип. Ако не сте приготвяли вкъщи такъв тип сос с тахан, пробвайте го, дори да не е с фалафели, тиквички по-гръцки, много си отиват с този сос, наречен тахини. Добавям кисело мляко, можете да използвате и заквасена сметана, ще стане една идея по-гъсто. Тахана, мъничко сол и естествено пресния чесън. Едно, две, три и сосчето е готово. Всичко, което ми остана, е да побързам да подредя чинията, защото ви уверявам, че мирише страхотно. Ориенталски подправки, миксирани с лапът, въобще една много разкошна чиния и едно ястие, което е подходящо за вегетарианци. Слагам от сосчето тахини в средата. И за малко цвят и естествено разкош в чинията тези стръкчета пресен чесън, които си запазих. Представих ви моята версия на фалафели с лапът, зелени билки и сос тахини. Нямам търпение да опитам един. Много е вкусно. Опитайте ги вкъщи. Скъпи приятели, ако сте пропуснали някоя пикантност от нашето предаване, някоя интересна рецепта, можете да я намерите в интернет, сайта на БНТ и социалните мрежи.